някой пъти вижда, че трябва да се балансира малко. А ние тук, ако има 5 атака на Винието, пак и в ляво, разбира се, че той е по-оптен, той е по-мощен. Той сега има повече самочувствие, той именува име. Ето го шанса пред Винисиус Жуниор и топката вече е във вратата. Бразилия открива резултата в 35-та минута и изглежда напълно логично, че Винисиус Жуниор е първия голмайстор. Ами тази скорост даде резултат. Топката беше изнесена достатъчно бързо. Винисиус Жуниор тръгна от фланга, проби към центъра на нападението, за да разплаче от радост вече част от феновете по трибуните. И това, което ме зарадва, ето, играта е по начин, по който вкара, че се вкара все пас напред. Търси си вертикал, търси вратата, защото трябва да се играе малки вертикал. И трябва да се търси комбинация. С едно докосване, две докосвани. И когато един състезател на противника греши, срещу такива бързи състезатели с много добра способност, нали, с добра техника, нормално е да се създава ситуация голово положение. Проблемът е, че миналия кръг срещу Коста Рика, че създават и не вкарват. И началото на матча, ако бяха вкарали гол, нещата... Пак той владее. Той също бе участник и в головата атака. Родриго. Серия от финтове, изстрел с левия крак. Това е възможност, която е оползотворена. Савиньо е човека, който добавя второ попадение, надграждайки над точния изстрел на Винисиус Жуниор. Селесао се забавлява в тези първи 45 минути. Да, късмет бе, че топката остана във владение на бразилците, но този късмет сякаш е заслужен. Натиска просто е много силен и Парагвай не издържа. Един приятел ми каза, че късмет се работи. Не може да има късмет, ако не работи. Те го търсят това нещо. Най-интересно и най-приятно сега, когато гледаме, е, че тези подаване са на страни. Има остротата, има човек от втората линия, има отразяване. Тук вече вътре на казата поле има игра един-един. И Бразилия вече лека по лека влиза в, може да се каже, че влиза в форма, но влиза в няколко ситуации, като взимат добри решения. Недобро решение на Матиас Еспиноса да се опитва да овладява на границата на вратарското поле. Лесна задача за Савиньо, но честно казано в тази атака ми се иска да отличим, жалко, че нямаме студио, но включването на Вендел. Защото той бе човека от втора позиция, който осигури допълнителното присъствие на границата на вратарското поле. Сега даде възможност сега на Бразилия. Похвалихме го Алдерете, само че тук няма какво да кажем. Пресата, която упражни Родриго, всъщност подпомогната от желанието на Вини Жуниор, може да е предизвикано и от ситуацията от преди малко, но Вини Жуниор бележи за втори път в матч. Още веднъж. Опита се да овладее топката, друго обяснение нямам. Аз не мога да разбера Петю. Липса на комуникация с вратаря, може би? Не, просто това е неговото решение. Той е тук вече един защитник. Когато атакува, той е с гръбите, но вижда дали игра с лице, с вратара, да се изчиста топката или изкара топката навънка. А ти нямаш разбира. Това казва, че италиански защитници са най-добрите на света. Вие Санти. Такава атака през първото по време не видяхме. Толкова масирано парагвайците да окупират наказателното поле на Бразилия. И ето, че Алдерете, виновника за третия гол на Бразилия, с страховит шут от далечна дистанция елиминира Алисони. В крайна сметка, така позитивното начало на Парагвай на второто по време дава резултат и оставя матча с интрига. И е много интересно, че и след корен той се остава тук. Виж колко хора на Парагвай сега в атака. Не топка, вече беше свършила и така. Ето това е една подценявана ситуация, където те го правят добре. Удар във вратата. Сега търпеливо как ще успеят да изградят
това нападение играчите на Доривал Жуниор. Шута е блокиран с цената на нарушение за още една игра с ръка. Пак дуспа за Бразилия. Както първият наказателен удар бе отсъден по абсолютно същия начин. Тук Матиас Виасанти лежи на тревата. Пак и той. Пак той, да. Да видим. Не знам доколко не винява, че се обърна с гръб към топката, но... Той се прибира една ръка, удра другия. Лукас Пакета втори опит, пак по същия начин, пак в същия ъгъл. Този път има попадение. Оттърсва се от напрежението Лукас Пакета. Голяма радост. Победата е подпечатана сякаш вече при възстановяването на предината от 3 гола. Мисля, че е доста трудно за Парагвай сега да реагира. Да реагира, когато вече има една стабилна Бразилия там. Ако няма подарък, както беше за Бразилия, малко ще ни е трудно. Но винаги трябва да се чака до край, но вече тук мисля, че нещата са вече в ръцете на Бразилия. При тези изпълнения всъщност е важно да пратиш вратаря в другия ъгъл.